най-активният концерт тази пролет. 4 години. Радио Тангра Мега Рок. The Exploited. Шотландските пънк легенди. Наживо с всичките си химни. И още Last Hope. Българската хардкор сила. Пичето в едно интелектуално завръщане с нови песни. Шоуто ще открият Аморал. Ела в клуб Blue Box, София, 8 април, 19 часа. Носенето на билети задължително.